Човек, зимата ма набутваш, лятото ма лъжиш. Моля се, дай нещо да измислим, защото ми писна. Едната стелка сложи за единия сезон, сложи другата за другия сезон. Дай ми нещо да свършим работа, моля се. Добре, имам нов продукт, иновативен. Веднага ти го показвам. Иновативен. Гледай какво става. Какъв то басейн е, човек? Какъв басейн? 20 см дълбока стелка, лазерно изрязана, фрогом, полско качество. И аз гумена стелка си имам. Сега какво пак искаш да ме набуташ? Чакай малко, не бързай. Веднага ти показвам какъв е трика. Ако искаш да ти е луксозно и да се чувстваш като в Rolls-Royce, тази стелка в комплекта си има и мокетена стелка, която е супер дебела, с гъст и къскосъм, с стабилна обшивка и пластмасови щипци, които да си закрепиш към гумената стелка. Така че, кефти лукс, кефти практичност. Гума мокет. Май ще ги взема тя. Как каза, че се казват? Frogom 5D Race Rock. Race Rock. Race Rock серията. Къде викаш да ги намеря? Ако имаш още коли, можеш да ги намериш в stelkите.com. Stelkite.com. Добре. Да. Ай, сега ще ги пробвам. Ама чакай, това е само едната стелка. Ето ти и останалите. Но това е само гумата. Тук вътре са и мокетените стелки. Каква тази чанчка? Аз Зара ли съм, бе? Си в Auto Pro. Auto Pro. Добре, много ти благодаря. Ще се видим пак. Айде, успех! Айде.